した。Айде пак да го направиш. Добре. Так, съехали. Протестираме първо за изкупната цена тази година, че е ниска. Първо, нашите бирачи ще вземат повече пари от нас, отколкото ние тази година. Второ, няма защитена никаква цена на розопроизводителите. Нито субсидии дават, както за тютюните и за тем подобни, нищо ни не дават. Какво да правим, какво да сеем? Взимаме трактора и младите рози от до година айден навънка. Затова протестираме. Да, застрашено е. И то много. Докато първите години минаха и не взимаха цветовете и се биеха тук за цвят, тази година идете да видите масивите са почервенели. Целите. Колко е сутната цена към снощната? Някъде към 1,60, 1,80 и скупната. По 1,20 даваме на бирачите. За нас какво остава, като махнем нашите разходи. Нищо не остава. Всеки ден чакаме с надежда до последния час да звъннат и да кажат: носим ви пари за утре, авансово, това и това. Пари до сега съвсем някакви мижави стотинки. Всеки ден плащаме транспорт, всеки ден плащаме берачите. Берач не му ли платиш днес, като утре няма да влезе? Няма. А цвета днеска не го ли обереш, утре който го пипни, той пада и те отказват напълно да влезат да берат и берачите. Такава трудна кампания не сме карали от 18 години. Как намираш средства да им платиш? Вече не знам от кой приятел да ходя и да се моля. Всяка вечер звъня на той, но не спасима. Каквото имаше всичко заделено, кредитни карти. Ходих да се моля и за сега допълнително кредитни карти в някои от банките, където не съм. Само и само, за да мога да взема и да си платя да прибера цвета. А може и да чакаме средства до година. Но поне да е прибран. Това е златото на България. Златото на България ни го хвърляме.